Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката да носиш дърва, за да гасиш огън, или да наливаш масло в огъня. Една вечер една къща в селото се запалила. Хората бързо напълнили легени и делви с вода и се затичали да потушат огъня. Точно тогава един мъж дотичал, носейки наръч дърва за огрев. Той казал: „Не можах да намеря нищо, с което да донеса вода, така че просто реших да хвърля този наръч дърва за огрев в огъня.“ За щастие, някой наблизо го спрял, казвайки: „Ако хвърлиш дървата за огрев, няма ли огънят да се разгори още по-силно?“ „Да, правилно! Как не се сетих за това?“ Мъжът свил рамене и замълчал. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинини на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.